Войната в Украйна навлиза в една изключително критична фаза. И докато погледите са насочени към мирните преговори в Женева, на бойното поле се разиграва нещо съвсем различно. Една битка на стратегии, на технологии, където залозите са, по-високи от всякога. И така, с наближаването на тези преговори в Женева, цялата фронтова линия се превръща в нещо като гигантска шахматна дъска. Всеки ход, всяко превзето село, всъщност е опит да си осигуриш по-силна позиция, още преди дипломатите изобщо да са се седнали на масата. А като говорим за фронтовата линия, там, на земята, се води една война на пълни контрасти. Изобщо не става въпрос просто за битка за територия. Не. Това е сблъсък на две абсолютно противоположни военни философии. От едната страна имаме Русия, която прилага стратегията на, да го кажем, парния валяк. С огромно превъзходство в жива сила, в дронове, армията й бавно, но абсолютно методично напредва. Опитът е ясен – да се смаже украинската отбрана просто чрез чиста маса и постоянен неотслабващ натиск. В отговор на това, Украйна залага на нещо съвсем различно – асиметрична тактика. Вместо да посрещат руската мощ фронтално, малки, изключително гъвкави части се промъкват зад линиите на врага и удрят там, където боли най-много – по линиите за снабдяване. Целта тук не е окупация, а парализа. И така, на бойното поле виждаме точно това – сблъсък на две епохи. От една страна – грубата сила и численото превъзходство, а от другата – тактическата гъвкавост и прецизните хирургически удари. Разбира се, реалността на фронта рядко е толкова ясна. Вземете случая с Купянск. Той е перфектен пример за така наречената мъгла на войната. И двете страни твърдят, че контролират града, а истината, както обикновено, е някъде по средата. Имаме една флуидна, постоянно оспорвана фронтова линия. Но знаете ли, тази война не се води само на земята. Един технологичен обрат е на път да промени правилата на играта. И то по един напълно неочакван начин. И ето го проблемът. Внезапно руската дигитална военна машина е, така да се каже, ослепена. Спирането на достъпа до Starlink на практика прекъсва нервната й система. Координацията на дронове, на войски, всичко това става изключително трудно. И тук идва ключовият въпрос. Как една армия възстановява зрението си, след като е била ослепена? Руският отговор се оказва не просто изобретателен, а идва от една почти забравена технология. И ето го и решението. Запознайте се с проект Бараж Днедин. Интересното тук е, че Русия не се обръща към космоса, а към стратосферата. Това е тяхното гениално и, трябва да се каже, нискобюджетно решение на комуникационната криза. Концепцията е наистина проста, но пък много ефективна. Представете си балон, който се издига на 20 км височина. Това е твърде високо за повечето системи за противовъздушна отбрана, но същевременно достатъчно ниско, за да осигури силен сигнал. Оттам той действа като нещо като сателит за бедни. Осигурява 5G комуникации и в същото време заглушава украинските системи. А стратегическият мащаб на този проект е наистина впечатляващ. Помисляте само с 30 такива балона Русия може да покрие целия фронт. Това може да промени технологичния пейзаж на войната и то изключително бързо. Но истинският гений на тази стратегия не е само в технологията, а и в икономиката, защото тези балони създават една изключително скъпа дилема за Украйна. И тук се сблъскваме с една съвсем нова форма на асиметрична война. От едната страна имаме ефтина, лесна за производство технология, а от другата една изключително скъпа и сложна отбранителна система. Цената на един такъв балон – около $1 милион. В света на военните технологии, където една единствена ракета може да струва в пъти повече, това е, меко казано, изключително ниска цена за платформа с такъв огромен стратегически потенциал. А сега цената на отговора. За да бъде свален един такъв балон е нужна ракета Patriot, а тя струва около $4 милиона. Точно така, 4 пъти повече от самата цел. И ето го стратегическият капан. Това поставя Украйна пред един почти невъзможен избор. Или да изтуши скъпите си и ограничени запаси от ракети за ПВО срещу ефтини, лесно заменяеми цели,
или да остави тези балони да действат безнаказано, което пък дава на Русия огромно предимство. И така, нека съберем всички елементи. Имаме брутална сухопътна война, имаме технологични иновации и икономически капани. Въпросът е как всичко това се събира в едно, точно преди решаващите преговори в Женева. И точно тук се появява един огромен, направо ироничен парадокс. Докато Русия разработва високотехнологични стратосферни комуникации, нейната собствена бюрокрация, представете си, блокира Телеграм, основният инструмент за връзка на войниците на фронта. Това е класическа самонасенена рана, която подкопава собственият и технологичен напредък. В крайна сметка, целият път към Женева е белязан от този фундаментален сблъсък. Огромната руска индустриална машина срещу украинската тактическа гъвкавост. Натискът се увеличава, а часовникът, разбира се, тик-така. Един от източниците, които разгледахме, описва ситуацията последният начин. Цитирам: "Надяваме се, че преговорите ще доведат до пробив, защото сме много близо до точката на кипене." Мисля, че тези думи улавят перфектно усещането за неотложност, което витае във въздуха. И така, остава финалният въпрос. В една война, в която един обикновен балон може да има по-голямо стратегическо значение от цяла дивизия, може ли дипломацията все още да наделе на технологията? Отговорът, който ще бъде даден в Женева, ще определи не само бъдещето на този конфликт, но може би и бъдещето на самата война, такава каквато я познаваме.